Здравейте, приятели! Здравейте! Как сте, приятели? Ние сме много добре. Днес шефката е с нас. Ще си готвим, ще си правим салатка с тиси. С наличното спанак, малко пресен лук, зелен лук, който както го нарича, и домати. Да. Това е наличното. Аз ще правя салатка, а ти какво ще правиш? Аз ще напълна едни гъбки с топено сиренце, кашкавал. Пак каквото има. Да, пак каквото има. Тук имаме какво беше това? Крема сирене и така. Да, между другото забравих да кажем, че днес понеделник ще правим мезека с фермата, битката във фермата. И докато си готвим, ще си изкоментираме набързо тия неща. Няма да ви занимаваме много с глупости. Да. Направо какво? Каза какво ще готвим, да даваме към прогнозите, да си кажем професионалното мнение и след това да чакаме битката. Ти какво ще кажеш по въпрос? Добре, може да използвам малко закат. Може да използвай. Добре, днес битката за зелените, те как бяха? Зелените са елбетица, червените са канадец. Добре, значи зелените... Може да свърши, не ги научи. Да, елбетица са Еми, Ния и Жоро. Точно така. А за канатица, Лили, Теди и Сергей. Там си май обичайните за подразяни, без Кенан, че той по едно време беше в началото, беше на всяка битка го избираха и той си беше там дежурен, абонат имаше за арената. Добре, кажи... Какво да ти кажа? Кажи първо ти... Първо за кой си? Давай за кой си. Аз винаги съм симпатизирала повече на червените. В случая от зелените Жоро ми харесва като играч, така че евентуално те, ако загубят, не искам Жоро да отпада. Между другото има нещо свързано с това, че Жоро започна да играе срещу твоя приятел? Няма свързано, аз си го харесвам малко от преди това, но това му е плюс, да. Да. Чак първо ще дадем прогноз, после ще го изкоментираме, Петър. Добре, значи ти си за червените и да речем хипотетично червените бият. Кой искаш да изгонят от зелените? Ако червените бият, искам да изгонят може би Ния, защото Ния е най-големия гръб на... Твоя човек? На пецата. На пецата. Тя е много заблудено момиче за мен. В смисъл всички виждат това, което очевадно е. Само тя не. Само тя за нея Петър е направил само добро в фермата. И така нататък. Добре. Ако пък се стигне до там, че трябва те да номинират според тебе, те кой ще изгонят? Ще изгонят нея? Или ще стрелят прямо по... То много вече не знам как са лагерите, защото ако те се завъртяли срещу Петър, се завъртат срещу Ния. Реално срещу неговия човек. Обаче ако те си играят с Петър, ще изгонят може би този Жоро. Защото той преди така беше. Той Петър, какво ти каже? Мисля, че за сигурност няма да гласуват за Еми, защото Еми, както всички казват, много ги дърпа в готвенето. Не знам. Не знам. Тук е малко гадно, че ние като гледаме до четвъртък и после имаме още 4 дни, където аз често казвам забравям вече какво е станало. И това е малко... Чакай да ти помогна, че това е малко голям минус. Да. Добре, другия вариант, дай да обърнем, ако се случи според теб, ако пак твоите паднат червените. Така. Кой ще изгонат предния път? Кой беше на косъм? Сергей беше на косъм. Да, за това сега си мисля, че тъй като са Лили и Теди единствените им жени, може пак да стрелят към Сергей. Другия ми вариант е, ако не е Сергей, в крайен случай, Теди. Добре. При мен ситуацията е следната. И аз може би съм за червените, защото честно казвам, май не искам от Лили, Теди и Сергей, никой не искам да отпада. Но ако трябва някой да отпада, и аз бих посочил по-скоро, че искам Теди, отколкото да махнат Сергей. Не знам защо Сергей, не че ме е някакъв много симпатичен играч, ама... Не, готин е, смисъл, тя за мен е някакъв път противен. Макар че и Теди ми не е противна, ама пък тя някой път ми е един път се едно се отказала, един път се едно... Дали я знам. Теди даже изобщо на мен не ми е анти. Аз много я харесвам от
Да, по-мудна е. Да, малко е по-такава една... Не че... Така че, честно казано, май ако се стигне до положение те да трябва да гонят, искам да изгонят Теди, но не искам да стига това положение. Да, ние сме си някакси за червените повече. Да, може би, защото искаме там да се развърти, аз от гледна точка на стратегически и на такива, искам някакси да му ударят на толкова коалицията. А то вече почнаха, между другото, се събуждат да се усещат и Андрей. Те са се усетили. Лошото е, че те не искаха да предприемат никакви мерки. Защото защо? Защото ние лесно ги хейтиме, между другото, и ги коментираме. Обаче, както казаха, който се изправил срещу Петър, той веднага надъхаше тогава момиче, защото пък те незнайно защо всички му ходеха по акъла. Да, е това. Това беше много странното. И накрая добре се усетиха, че той така си проби нещата, че да стигне до финал. И реално сега, всяка седмица си отива жена от тях. И те хем го коментират това, хем си го напак жените. Никаква логика при тях. Не знам, аз нещо има там гниво. Откакто усетиха, затова искам там да се развъртат, да видим схемите как са. Ясно е, че той няма да го изгонят, защото той реално не е номиниран. Но пък е интересно да ще изгонят човек, който е вече един от най-близките му, тази Ния, защото те буднат ли нея, според мен той остава сам вече. Има там още една, където му ходи по акъла. Не знам как се казваше. Тя и Еми така малко му ходи по акъла. Да, то май пак всички му ходят по акъла. Не, тази сега Линда не е. Да, тя между другото. Тя даже беше първи човек, който директно си каза, те ме излъгаха, аз иначе нямаше да гласувам. Така че да си гласувам също нея. Да, както... Между другото е да това момиче. Забравих момичето, как се каже другото. Тази, която каза на Сергей, че тя се е била усетила вече, че е трябвало по-рано Сергей да му слушат призивите. Това момиче, нали? Че и аз не я знам по име. Изкоментирахме, нали? Много професионално мнение, между другото, и прогнози. Това е наше. Обаче пък аз знаеш какво? Аз искам, ако зелените паднат, ти искаш Ния да се махне. Не Ния. Да, Ния. Аз обаче искам гласа на България да си иде. Аз пък искам Ния, точно заради това, че тя като се махне, ще видим... Съгласен съм, ама тази пък много ме дразни човек. Дразни ме, ама мен 500 повече ме дразни, така че... Да. Ама как каза ти, тази му ходи малко по къла и по свирката. И честно казвам, тя да знам. Чай ви дигна една здравица, че забравихме от толкова много професионални мнения. На здравица, живи и здрави, абонирайте се канала, коментирайте, следете, хейтете и който каквото му е на сърце. За хората, които чакаха шефката тук, видяхте, даже облечена е коледно, може би сте видяли малко част от нейния аутфит, да. И... Малко кошчето ни се вижда тук. Нищо деца, малко ние леко по леко вече почваме да разкриваме повече от себе си пред хората. вече че ние имаме кожа за покук, като всички просто смъртни. В началото беше само тук да се вижда уж по-професионално, вече могат да ни виждат пералнята от време на време. И така. В предния клип, аз знам шефката го не е гледала така или иначе, бяхме споделили, че направим едно мезекаче, с което ще ви споделим някакви неща. Ванката и Поли ще разберат предварително, че в близко бъдеще ще се местим от тази кухня, ще бъдем в друга, но това ще дадем по-подробна информация за времето. Така че който е изгледал клипа до край, ще разбере. Който не, няма да разбере. Освен в самия клип, който ще правим живот и здраве, за да обсъдим тази тема. Защото мисля, че Ванката беше казал, дори да не правите мезе кашата, някакъв път е така да си говорим щуротии. Много яко. Значи може да си готвим и да си говорим за нещата от живота. Това е, оставаме ви, че имам да монтирам клип, че има някои неща, които трябва да се резнат. И така. Здраве, щастие, късмет, живи и здрави, пишете в коментарите, следете, коментирайте и всичко най. Бъдете здрави, чао!